Здравейте! Няма да ви губа времето с презентации за машини днес. Причината да повдигна темата е, че наблюдавам една тревожна тенденция при инвеститорите в естетичния сектор, което често води до загуби и исках да видя дали сте помислили за това. Повечето собственици изграждат бизнеса си около хората – козметици, дерматолози. Проблемът е, че когато звездата тя напусне, тя взима клиентите си със себе си. Това прави бизнеса изключително уязвим. Единственият начин да се защити инвестицията е услугата да зависи от технология, а не от ръката на служителя. Така качеството е константа, независимо кой работи днес. Второто нещо е мащаба. Има физически лимит на това колко масажа или ръчни процедури могат да се направят за един ден. Това е тавана на приходите ви, който не може да бъде пробит, колкото и да вдигате цените. Апаратурата, за която става дума, не се уморява. Тя позволява да правите за 20 минути това, което ръчно отнема 1 час. Това е единственият начин маржът на печалба да изпревари разходите за заплати. И накрая, ако някой ден решите да продадете този бизнес, купувачите няма да платят за ремонта или мебелите, те плащат за активи, които генерират кеш. Ако нямате технология, която е бариера за конкуренцията, вие просто се състезавате с по-ниски цени и с всички останали салони в квартала. А това е състезание, което никой инвеститор не иска да води. Не знам дали сте планирали точно такъв тип технологично оборудване за този етап, може би вашия фокус е друг в момента. Но ако искате да избегнете капана на това да сте зависими от персонала, може би има смисъл да погледнем как тези системи работят на практика.